Здравейте, тук е една секундарист и ще направя едно клипче, за което ще има за цел да покаже моето възмущение от несъществуване наречени стършели и тези стършели, които сега ще изгледаме. Ще направим коментар на тях. Слава Богу, ми няма България, но да се молим, чукаме на дърво, да не се появи, че ще им отжилят, почна ни жилят. Ще стане кошмарно. Както виждате, ето ползвам съдържание на друг YouTube канал, но това ще е проблем. Ако е проблем, не ме интересува. Без това канал ми е страхотен, така че това е най-малкото, ако ми направят нещо, ако направят нещо на този клип. Та така, ето го, този нарича се Asian Giant Hornet и то Queen. Queen всъщност това е кралицата или царицата и така нататък. Тя не е грамадната. Това е най-потрясаващото и ужасното. Тези неща, погледнете само за какво става дума. Да. Пускаме го сега. О, не, вижте я. Ето просто нещо ужасно. Аз като те видя и не знам, не ми действат добре тези същества. Жилило му е едно. Трябва да сте много внимателни да не ви обжилят, защото има вероятно за имате алергия от тях и това може да ви убие. Да, чухте тази дума. Убие, смъртта. Смъртта не ми харесва, нали? Е, това нещо може да доведе до смъртта. Направо, като го гледам и не знам, страхувам се да не скочи едно деца на прозореца, защото аз имам едно село там и имаше преди години, вече го няма, един грамаден дом на стърши близо до нашата вила и като стане нощ, светне лампите, има отвън лампи и 100 стършела пикалят около тях и просто не можеш да направиш нищо, трябва само вътре да стоиш. И има едни стъкла и те искат да влезат вътре, защото не, те не разбират, че стъклата са, че не може да се мине през стъкло. Мисля, че се пошваме прозрачно и си мисля, че е нормално, но са много глупави. Та ето вижте, това е грамадно нещо, просто добре, какво ми беше мисълта. Но ще продължа с това, че тези същества са огромни. Когато ги удариш с нещо, може да останат живи. Ще каква просто е огромно, май 5 см. Или не знам. И сега съм, много пъти съм си представил как гълта такова нещо. Не е много, нали, приятно, сега да го чувате. Да, ако сте чули някакъв глас, то е на бавнита, мен не ме интересува, няма да го отрязвам от видеото. Да продължим с това съществува друго нещо, много лошо, което то прави е,
че то тероризира пчелите. Пчелите са много по-сладки, аз на тях не ги мразя. Мразя усите и тези кремазни мутирали. Те са като мутирали уси. Просто ужас. Да, говорихме за пчелите, как тези неща убиват пчели. И те ги убиват по много жесток начин и аз съм гледал, не на живо естествено, но съм гледал как ги убиват и направо съм искал да ги напредаша някакси, ама не може за жалост. И просто са огромни. Това беше моето възмущение. Нещо друго да кажа. Има ли? Ами тук в Европа. Има нормални стържи, 3-4 см, а не, нещо такова беше, забравих вече, европейски стършъл. Тези неща са отишли в Америка и това е направо хората ги е поразило. Това е скоро май са се намерили такива индивиди в Америка. Това в принцип е от Япония този стършъл май. И вече ги има и в Америка, така кой знае, може да се появят и в Европа и това ще бъде ужас и голяма заплаха за човечеството. Да, заплаха, защото тези неща са ужасни. Сега аз ги мразя и се страхувам от тях, други хора може да се страхуват от тях, но аз съм сигурен, че всички ги намират за неприятни, то много, само като ги видиш, ужас, гадрия. Та така, значи това беше този клип, надявам се да съгласни с моите твърдения за това същество, което трябва да... По принцип не вижда смисъл защо се е създадено, то просто само... Нали, прави лошо и плаши хората, даже убива хора. Убива хора, забележете. Така, значи свършва това от мен. Наско Нарис беше тук. И приятна вечер. Защото за мен е вечер, ако е ден за вас, не ме интересува. Аз ви казвам приятна вечер и ще се видим в следващото ми видео, където ще правя нещо там. Не знам какво. Ще разберете, когато го изгледате. Довиждане.